евакуираха част от жителите на Карнобат заради теч на газ. Малко след полунощта влакова композиция с цистерни, превозващи пропан-бутан, спряла на ЖП гарата в града. Една от тях започнала да изпуска газ, заради което служител на БДЖ веднага подал сигнал на телефон 112. Час след полунощ преминаващата влакова композиция с цистерни пълни с пропан-бутан е спряла на гарата в Карнобат. Служител на БДЖ усетил неприятната миризма и подал сигнал на телефон 112. На място веднага са изпратени екипи на пожарна, полиция и газоспасителна служба, които са успели да овладеят теча. Важното е, че изключително професионално служителите от специализираните служби са извършили процеса по обезопасяване на местопроизшествието и са успели да неутрализират възникналият проблем с течен на гъста пропан-бутан. Още повече, че в близко разположен коловоз е била спряна влакова композиция, която е превозвала газьол. Жителите на Карнобат, живущи в близост до ЖП гарата, са били евакуирани. Хората са прекарали нощта извън домовете си. Нормално е да се притесниш, 3:30 да чукнат на вратата и да кажат евакуация. Еми да, ми това си е газ, това си е лесно запалима течност. И нали, може да стане голяма била, ако е най-искра. В момента ситуацията е овладяна и няма опасност за хората в Карнобат. Евакуираните вече са се върнали по домовете си.